Морени, в потрепач. Аз обичам да събирам всякакви жаби. Аз да поставям рекорди. Без значение какви. Аз създавам мое собствено изкуство. Аз обичам моментите, когато всички сме заедно. Тофифи – лешник в карамел, нуга, крем и шоколад. Защото Тофифи притежава това, което всеки харесва. Така забавно с Тофифи. Магнитна наколенка на доктор Ливайн. Сега с 33% отстъпка. Само за 19,90. Погрижи се за коленете си. Бъди винаги с една крачка напред. Магнитната наколенка на доктор Ливайн се грижи за комфорта на коленете ти. Тя обгръща коляното точно под капачето, без да ограничава движението му. С нея се движиш свободно. Милиони доволни потребители споделят опита си. Коленете се явяват като един вид амортисьори във волейбол, защото при всяко едно приземяване те участват активно. Закупих на коленките и вече половин година са на краката ми. Аз, който не можех да стъпа, сега вече си хода. На коленката на доктор Ливайн се поставя изключително лесно. Незабележима е под дрехите и пасва на всеки. Тя действа само в контактната с нея зона, като позволява лекота и свобода на движението. Нося на коленките на доктор Ливайн ежедневно, слагам ги всяка сутрин и обувките на висок ток не ми създават проблеми. Обади се и вземи магнитната наколенка на доктор Ливайн. Само сега с 33% отстъпка. Възползвай се от промоцената само за 19,90. Погрижи се за коленете си. Бъди с една крачка напред. С наколенката на доктор Ливайн съм почти денонощно. Когато не съм в леглото, аз съм с нея. Танцувам с нея и то съвсем добре се справям. Почувствах облегчение и можех да правя нещата така, както ги правих и преди това. Магнитната наколенка на доктор Ливайн осигурява поддръжка, стабилност и удобство. Милиони хора по света отново се радват на любимите си занимания с наколенките на доктор Ливайн. Обади се сега. Вземи своята магнитна наколенка на доктор Ливайн с 33% отстъпка. Сега само за 19,90. Промоцената е валидна до 1 час след тази реклама. Позвани на 02 808 4292. Бъди винаги с една крачка напред. Да се тункваме, а? Сега ли? Това е тункване. Потопи се в истинско какаово удоволствие. Опитай вафла Троя. Вафла Троя. Да се тункваме. Не ви е срам, ще ми се тунквате тука. Лакалут. Лакалут Лайт възвръща естествената белота на зъбите по-добре от инструментите на стоматолога. Лакалут. Здрави зъби цял живот. Една вълшебна приказка за любовта от далечна Индия. Любима. Днес от 13 часа по BTV. Тема с продължение и таксиметровите шофьори искат защита от побой. Наживо открили полицията бияча от Пловдив и ще има ли бунт на шофьорите. Разследване на хрътките. Масови грешки в лабораторни изследвания. Пациентите изгубени в резултатите. Кой контролира лабораториите и използват ли се стари консумативи? И още. Единственият обвиняем за отвличането и убийството на 17-годишната Мирослава от Перник проговори пред BTV. Хрътките. Събота 17:30. До вчера си
слушах домашните, а сега вече ме дават по телевизията, гласа на България. Много често чувам, тази песен не е за теб, не е подходяща за възрастта ти, но те сигурно на Бейонсе така са казвали. Всички велики певци са почнали да се занимават с музика от много малки. Работа, това е. Казват, че музиката не е състезание, но кой изпълнител не иска да спечели грами? Симона.